Уважаем зрители, добър вечер, добър вечер за следващия епизод номер 10. Днес играем Равда Твенте. Сега го фулер в полза на Равда. Центриране. Удар с глава! Гол! Гол! 1-0 за Равда! В тази 35-та минута Равда повежда в резултата. Прекрасен гол! Прекрасен гол! Прекрасен гол на... Веселин Марчев. Прекрасен гол на Веселин Марчев с глава. Открива резултата. Гол! 2-0 за Равда. 2-0, перфектно изпълнение. Невероятно изпълнение отново на... Веселин Марчев. Виждате прекрасното поемане на топката. Резултата стана 2-0. Начало на второто поемане на гостата между Равда и Твенте е 2-0 с двата гола на Веселин Марчев. Напрежение усещат холандците. Особено в първото полувреме. Ще им стане топ около клубата. Обаче да видим тук възможност сега. За контратака за Равда. Не. Последни штрихи. Най-миналото добавено време. Последни секунди на този изключително добър матч за Равда, който изглежда ще бъде спечелен и то с добър резултат от 2-0, който предвижда спокойствие в реванша. Да, ето още едно изчистване от топката и Равда като че ли вече е спокоен и даже контратакува отново. Фау, фау. Какво ли ще стане ако пробва тука? Той верно пробва тука. Затрудни вратаря на Твенте. Бошкир. И може би това беше последното докосване на някои от всичките футболисти. Да, последен си иска сигнал Твенте победи с 2-0. Равда победи Твенте с 2-0. Време е за вторият в бой. Любимец срещу Расинг Сантандер. Сега възможност! Удар! Града! Гол! Много неприятно, но гол! Мунитис 1-0 за Сантандер. 22. Последни щрихи за първото полувреме. Време за ти добър вечер. Добър си на следващия матч. Следващия епизод. Спартак Пловдив срещу отбора на Удинезе. Внимателно, опасно в тази 18 минута. Е, гол. Гол, аз съм 26. Удар, гол. 2-0. Флорес 52. Последни штрихи от този двубой. Вероятно той ще завърши с загуба за Спартак Пловдив. Все пак добро участие наистина. Цели 40 минути държа Спартак. После обаче пречупен. Успя само да направи една проста атака и нищо повече. Минута и 20 секунди вече е клипа, а резултатът е 2-0. Минутата е 90-та, вече добавено това е показано на светлиното табло. Удар над вратата. Край на матча.
загуба за Спартак Пловдив 2-0.